Здравейте на всички! В този видеоклип искаме да ви представим един компактен мултимедиен компютър, изграден на базата на чипсет H77, снабден с SEC модул и SSD диск операционна система. Това са неговите размери и габарити. Как изглежда. Снабден е с множество USB-та, както виждаме има 2 отпред и 6 отзад. 2 от тях са бързи, 3.0. Започваме с стартиране на системата. Благодарение на технологията на SEC модула или така наречената Customer Electronic Control, това му дава възможност да бъде управляван със всеки уред, който е снабден с тази технология. Това са всички нови телевизори, ресивъри, които са произведени след 2010 година. В случая системата, която ще ви покажем, тя е с ресивър на Onkyo и телевизор на Samsung. Взимаме дистанционното на телевизора, включваме телевизора. Изисква малко технологично време, за да бъдат стартирани всичките неща. Ето как телевизора запалва ресивъра. Има малко време, докато се стартира звука. Комуникациите стават през HDMI и в случая ето бутона за избиране на входовете. Избираме входът, на който е изписан HDMI SEC или XBMC. При избиране на входа подава сигнал към компютъра и го стартира. Стартирането е много бързо, посредством технологията, която операционната система е интегрирана върху дъното на SSD диск. Стартира се медийният център. И в случая дистанционното от телевизора ни дава възможности за пълен контрол върху медийният център. Напред, назад, нагоре, надолу. Избираме примерно филми, можем да ги обхождаме. Тук има най-различни начини за подреждане и куп още други възможности. Имаме бутон за опции. Съответно бутоните, които са за старт-стоп, напред, назад, също имат пълна функционалност. След пускаме конкретен файл. Спираме го. Избираме друг. Пускаме го. Допълнителните функции отдолу. Може да влезем в сървърите, които ни дават възможност да се свалят субтитри. Автоматично при избиране на коректните субтитри то вкарва файла в съответната папка и си тръгва филма с субтитри. Напред през 10 минути, напред през 30 секунди и така нататък. Същата тази функционалност имаме и с дистанционното от ресивъра, или с две думи, което и дистанционно да хванеме, имаме пълен контрол върху системата. С нея може да управляваме ресивъра, компютъра и телевизора. Ето тук нещата са по същия начин.
Стоп. Наляво, надясно. При излизане от медийния център, назад, излизаме, изход, съответно се превключва входа на телевизора и се връща в положението, в което е бил преди да запалим компютъра. При стартиране от клавиатурата или с посредством дистанционното на медийния център, в случая той е програмиран върху съответен бутон на клавиатурата, натискаме бутона и телевизора автоматично се превключва съответно пак на входа на PC и медийният център е стартиран. Това беше от мен. Довиждане.